И здравейте хора, добре дошли в днешното видео, в което ще играем на Майнкрафт. Наистина много ви благодаря хора, понеже достигнахме целта от 50 абоната до края на месеца. Вчера вечерта ги стигнахме, така че искам много да ви благодаря, че стигнахме 50 абоната. Много съм благодарен, много се гордея с себе си и с приятелите ми, че постигнахме това. И за вас, защото много ви благодаря. Просто на това не мога дори да го повярвам. Както знаете, има вирус в нашия така хубав сървър, който наистина много странни неща се появяват и в днешното видео, както вижте, имам Pitcher Rod и Torch Flower Seed и видях е това. Сега го виждам. То пак ли е тук, бе, донесе наяде с... какво правиш тук? Аз не те ли заключих да те разследваме? Избягах от твоя пробит затвор и дойдох тук при тази кокошка, която е много хубава между другото. Нали? Как се телепортира до тук? Снифърите ме докарах тук. Ето това е ние кокошката, тази статуя е от Пловдив. Това беше напълно... колко ли ще е добре, ако сега ми даде Night Vision ефект. Така... много е тъмно. Няма ли да снимаш? Какво правиш на очите? Ще снимам, той знае, че снимам сега, но... ми дай Night Vision ефект. Добре. Защото е много тъмно. Да, ще ти дам основи. Сигурно ще ти дам ефект. Така ти. Давам ти. С магия. Сега ще ми яде Poison. Как позна? Ама Infinity де. Да. За 20 секунди. Та хора, в днешното видео всъщност ще правим... В днешното видео всъщност ще убиеме Лордана, или поне ще се опитаме, така че айде идвай. Както знаете, има вирус. И нещо друго, което видях и не ми много харесва, е ето този спаунер. Ти ли си го сложил тук? Не. Много стрелиха биш. Да, съм стоп. Та не знам, убих няколко стифана. И да, сега нека да ходим и се опитаме. Гледай как ме погна, искаш да ме преследва. Добре, дайте сега да ходим да убием Лордана. Мечтай си. Идвам. И да се опитаме да му вземем диска. Аз веднъж вече съм му взел диска, ама не съм го убивал. И сам да взема храна. Какво става в този сървър? Само тур. Дай да си взема храна. Пичага, престани, бе. Аз ги дропнах и си минах през това седи. Нека сега да вземем пържоля. Никой не си е купил пържоля. Само аз си купувам. Ето като само ние двамата играем. Другите от заради вируса не играят. Нека влизаме. Айде. Йомен. Тихо. Как се метна? Опси. Абе, трябваше да вземем вълна. И мотика. Абе, ние сме мъже, бе. Не ни е нужен такива екстреми.
Ема нали идеята да го призовем, че да го убием? Не е това идеята. Това Имаш е ли идеята. ендър перли? Да. Защо няма никакви призовачки? О! Призовачка! Ма не знам къде е. Ма той гони бе, се спал на 2. О, На искаш... моето не се спална. Не виждам я където има. О, не! Пичага, чил! О, не се появи. Аре, лабе! Не знам къде си. Добре, тук има призовачка. Има... О, значи има орден. Има виждам. ли? Виждам чест. О, не! Той се призовава. О, не! Виждам го. Не! Чага! Да Убили мреш го? фада! Аз ще го добия. 30 милиона! Лека. Убили го? Да. Втори се спална! Бати караш. Чага. Моля те, ние с теб сме приятели. Нали? Да. Къде е орден? Значи ти имаш вълна, аз нямам. Нямам. Това е от структурата. Нещо ме удари. Той е той там. е там. Ей, Него как ни кемпи. На гъс. О, орден самоубийца. търси честове, трябва да намерим... Аз намерих един и в него имаше 2 диаманти летящи, едното Unbreaking 3 Mending, другото Protection 4 Unbreaking 3 и един диск от Lena Rain Outer Sight. Но тия панталоните да ги изхвърля ли? Както искаш. Проблема е, че Да, има да, 3 ордена. А? 3 ордена. Просто бягай в тях. Намерих Swift Sneak 3 книга и Swift Sneak 2 книга, но не ни трябва, защото и двамата имам. Чакай, има 6 ордена. Нали? 7! Имам 8! Regeneration. 8! Ти продължаваш да ги призоваваш обаче. Много ясно. Така ти мазохист. Добре. Ако искаш да призовем още 2 да се закръглят. 9! Добре. Айде за мен да е 10.
Чека, бегай. Ето е. Ето. То може да тича! Да. Май О, то нека да ме би. Явно не може повече, защото явно сме призовали всичките възможни ордени. И не може. Намерих 4 парчета за диска. Аз имам 2. И такова мотика. Пичага! Аз ще чупа тия нещата, призовачки. О, проклето орден. Трябва да го направим да е такова безопасно да... Да се махаме от тук. Тук да ходим. Май повечето си тръгнаха. Просто не ги чувам. Инфинити. Да, знам. Но за какво не? Десет! Честита нова година! А убивайте асензорите с мотика. Ви чупи. О, ето го ордена. 11! О, не. То орден пази един чест. 15. Вие го, той как ме усеща през стените? Ма гледай, аз даже съм клекнал. Пича ме пази това да не мога щупя. Пичага. Как ме усещаш? То като те гони супер гадно! Май умряхме. Май да. Това за кой път ти е? Втори. Мен за около 15. Добре, колко диск шар да имаш? 4. Аз имам 6. Още 3. Добре, чакай да сложиме. Слагам пред къщата ти един штрелкър, в който да сложиме нещата. Коя къща? Тази. Да, наистина не така, това. Не бе, подреди ги така да е като... Окей, айде. Айде, отиваме да играем Езоскрал. Ти махаш ли си маската там? Не знам дали има вирус. Махнал съм си я. Може и да има, но аз съм тъп по принцип, така че. Да. Абе, ние защо от тук не го стреляме? Защото сме тъп. Аре, брат, колко ордена то ще призовем? Не знам. За сега сигурно спалнали около 30. Защо не си направи една тъпа мотика просто? Убих един спаунер. Супер. И в честа има още по-хубава мотика. Дай ми една, дай! Добре, сега ще дам. Идвам. И има бридж. Бридж май за Мейс Енчант. Да. Айде, дай бързо Има. мотика. Ето. Най-накрая. Виж какво имам. Браво. А тя е с юктъч. Айде да го... Не, аз с кирка го щупя.
това. Откъде се появи? Ей, това също ще го сложа на земята сюда. Не, няма. Видя го къде е. Да, видя ли го как за малко да му убие гадняра? Ей го, попилет. Какво? Нищо бе. Гледай какъв е бърз, бе. Умирам. Ама аз почти го убих. Май. О, тук има чест. Не са най-добрите Майнкрафтъри. Брат, то е голям ламер. Седи и ме чака да отворя честа, за да ме убие на половин сърце съм. Тук намерих един уорден. Един. Ето го до мене. Не мене, бе! Ти се появи пред мене, бе. О, диаманти! Ехе. Ето го това. Чупи колкото можеш. Той те следва тебе. Влюбен е в теб. Защо има двама ордена на едно място? Защо са изобщо двама? Хора, наистина е гати пишете неща за Бога. Искам пак да ви благодаря, че стигнахме... Престани ме, ще умра! Че стигнахме цели... че стигнахме цели 50 абонат, не мога да говоря. Хора, които гледат Мишак, кажете, харесва ли ви статуята на горката кокошка Ния? Много им харесва, честно. На аз гледащите да питам. Ако ви харесва кокошката, дадете един лайк на това видео и се абонирайте за канала. Иначе сте такива хора, които не искате да сте. Да, слушайте Дови. Виж, Уорден. За първи път виждам Уорден през живота. Разбрах от много хора, че ви кефи Доби, така че абонирайте за канала с камбанката, ако искате видео. О, Уорден! Само бий се, бе. Защо се спал на някакъв до мене? Телепорт! Какъв телепорт? Пича ми скача върху главата, пичага чил. Да, бе, я падни в ла... пичага, я си стой там. Не! Видя ли ги как двамата са в лавата? Опа, и аз паднах. Не бе, защо си в лавата, бе? Видя ги как двамата ни кеф. Нали не си дропнах нещо в лавата? Какво? Нали не си дропнах нещо в лавата? Представяш ли си? Брат, ама кой ме бутна в лавата? Никой. Първия път ли? Да. Май аз имам без да искам. Без да искаш. Да. Си ходиш ли Рано неща. Да, отивам. Не бе.
Ай, как падна. Защо тук има слънце? Защото като е много далече, е много надалече, вече се изтрива всичко и все едно няма блок. Чупи. Чест! Да, намерих 3 парчета! Верно. Да. Добре, значи айде вече да умираме, че да си ходим. Не, трябва да намерим и някакви други, трябва да намерим и нещо друго. Enchanted Golden Apple. Не, просто трябва... Още диамантчета. Орден. Ето ги тук двамата кемпят. Тук отгоре има чест. Има диамантена броня за кон. Amazing. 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 Ето една тайна стая, там трябва да отидем да видим. Да, значи си при портала. Да. Я телепортирам се. Още не съм. Тук вдигам левели, чупя това. Спаунва се Уордън. Абсолютно нормал. Да. Ето го портала. Ох. Ето аз съм в портала, виж ме. Аз съм в портала. И зад мен се спаунва Уорден. Аз съм тук при Редстоун нещата. Ох. Трябва да направят ново дивеншън на този портал. И лично според мен е 100% сигурно, защото ако няма смисъл да са добавили този, да има въобще портал. Ей, то сме кемпи отдолу. Но как ме чути, аз съм клекнал, бе? Виж го къде кемпи тука! Ма гледай го, още ме бие. Уорден, ако пак ме удариш, си гей. Казано е! Ако някой човек, който гледа това видео и е такъв, да не се притеснява, защото всеки човек е различен. Но просто знам, че Уордена едва ли го иска. Да се обиждат. Ага. Какво са? Прав си. Трябва да сме лоялни към всички хора. Защо в тези подземни редстоун стаи няма нищо? Защо да има? Защо има риба? Пичека, няма... Защо се спамваш пред мене, бе? Не мога да го бия докато става. Защо има риба? Аз тук сега съм спокоен, избягах от Уордена. Обана се мъчи. Реално, ние веднъж убихме Уордена, демек сме изпълнили. Гледай, само веднъж вече не съм клекнал и веднага... Честа? Няма нищо в него. Умри, бе, гледай. Соник Бум! Соник Бум! Тук Соник. А това диаманти ли са? Това диаманти ли са? Яко
Най-накрая намерих тя. Не, това е злато. Еми хора, мисля... диаманти! Греши на вредното видео, в което спамваме лордени. Ами хора, надявам се този клип да ви харесва, ако така абонирайте за канала с камбанката и чао от мен и от Доби и следващия път. Бай-бай! Аз ще спам на 69 лорден. Окей, чао!